И здравейте хора, аз съм Томбек Гейминг и днес ще играем с SmartBG. Така, смятам да играем дуо. Нали? Да. Така, да се надяваме, че ще ги бием. Между другото и той има ли тук? Ще има линк в описанието за името на неговия канал, да изгледате и неговото видео. Той го отказах много бързо от живота. Къде тръгна бе? Къде тръгна бе, смешно? Бе, къде ти? Добре. Добре. Това не ми е от най-любимите. Между другото, вчера отново снимах клип. Така си отварям мегабокса. Обаче се оказа, че се е прецакало видеото. Нали, естествено не ми се падна абсолютно нищо от мегабокса. Аз съм един голям насран кръг. Ама, нали. Татара много дразни. Казах и от живота. Набързичко. Сама, хай. Ти нагоре. Да не ти канкам. Там шоудаун сме? Защо не заспална? Бой! Бой! Много добре започваме. 9 купи. Много добре ми дойдох. 64 токена. Там преди? Не. Това не такива. Нищо, естествено. Или записвали се всичко, че... Да, снимам. Така. Нека видим, имаме просвети в чока. Ням джемове за тия работи. Сега. Другото, вече може би ще започнем да слагам някакви такива различни фонове. Най-вероятно като миналия клип с балони. Не знам ли са балони, май са махурчета. Оня го отказах от живота аз. Ама... Още един... Той? Какво си мислиш? Там... Тук в момента се справяме добре. Имаме реален шанс да спечелим и тази игра. Но тос направо... Той не знаеше какво ще се случва. На мен ми трябва само да оцеля някой го препъррам. Ето, като то. И пак ми взеха пауър-апа, ужас. Пак и нахалница. Мръва изо. Добре, явно съм на помпах мега здраво, че този ми убихме много здраво.
може да лайкнете това видео и да се абонирате за канала с камбана, защото и YouTube е смотва и не праща нотификации. Така. Накъде? Много съм кръхва. Там може толкова пръсна тиквата. Не намира. Това дам, къде е тръгна. Сега гледате стана. Сега стана. Аз сега първо не да стана там. Ама, него тук нямаше да изгледам. Игра не започва особено добре, но нека да видим как се завършва така. Ставете другото. Сега долу знам, че има роса, обаче ме страх да влезе в този игра, защото аз съм на кикавия капанар. И едва ли ако вляза ще успея да направя нещо. Тук ще малко по-отзади. Чайте да мислим и това ли. Това долу. Kako si misliš ti da smotam? Majka ti je mrsna, pridomak si. Majka ti. Не! Майка ти. Така, нека да го чакаме да се вземе и това едно пауърче. Малко да се върши върху като идиоти. Да, розеш, ако нахванеш на винаги и двамата наведнъж. Торико не знам какво се мисли, като не е Балдора, нещо такова. Аз съм го оцелил, бе. Убих Рико, найс. Не бе, защо мене се трябваш? Мамка ми става. Майка ти мръсна. Добре, защо вземе купи това за мен поберете. 8200. Аз отворих мегабокса на клипа. Клипа се прецакам, естествено. Аз пък защо беше къспе бе, мен къспете ми трябва. И започваме да спитаем. Някъде. Да, линк за неговия канал има долу в описанието. Линк за името му. Канала. Не знам колко път ще го повторя. Къса телефона на пах и разбира всичко от тяло. Така. Оцелих я. Но то пък е вибула, естествено. Та шиба на флага. С комода така например. Не бе! Опа. Съм станало. И... Защо върху мене пара всичко? И... горе са. Пак не оцелих. Аз ето съм толкова крив. Беше си остана вечно прост. Си остана прост до край. Насрам шибам, насрам бу. Ти пак какво правиш, бе? Май се тук, само ти ми липсваш.
бих ти приятела, сега как се чувстваш? Аре бе, на седена бе. Папа, наречте всички искат само була да вземете. Ама като була да вземе вас, ли е коста? Аз умра тук, като мали да не кам като ko. Снайпа го! No. Бой! Шибай! Не! Не умирай, плиз! Давай в ръчичките ти! Бра! Ура! Yes! Мале, ако да ме падна, бе. Как ще да напсувам, ама добре, бих. Найс. Колко ти трябва да ми е? Аха. Хихи. Така. Колко време стана видеото? Така, може ще награм може. Тъй, че не се налага да гледам това. Да, моля да кажем, че ще щупиш, защото аз се валя. Ето кандо направи да има. Няма да ти щупя, бе. Маха се топ. Махален долен на сранчин такъв. Тук бе, не го не вижда. Аз ми виждам смъсната на таланта. Сама, да го гледам. Къде тръгна, бе? Къде тръгна, бе? Цели късъм. Крив си стана вечно крив до края. Какво прави, бе? Прави да смука, някой мръсен долен смотан. Здрасти! Роза мръсен долен не само. С война вътре пълна. Умри, бе, умри! Няма да умре, бе. Естествено. А сега ни ще умрем. Или тъпата лоса деца попоя ви накрая. Това съм 100% сигурен, че тук аз казал тъпата си булака на Роза. Аз кой казал? Това къде тръгна да смотам и срам. Така малко да се кашира, бе, не ме удрай! Ударяме, разбира се. Не се очудвам. Аре бе, кебати големи. Как сме детина? Умри бе, умри да ти съхне ценето. Не! Помощ! Помощ! Стоп. Не, на 49, ти тръкаш ли? Явно. На тези лица двамата ги пръснах там, бе. Бай! Хваля супера, но той не се задейства. Та смотана игра. За нищо не става. Ага, смятам това да е край от видеото, защото ще се прецака пак, абсолютно съм сигурен. Така. Може да ми разгледате бролерите или просто ще ви кажа кои нямам. Нямам Биби, Джин, Кро и Леон, естествено. Оставам се в този клуб, едва ли ще мърдам. Така че да. И довиждане!